Над 50% от българите предпочитат да плащат с карта. Това показва проучване на А1 относно нагласите на обществото във връзка с ползването на банкова карта. Резултатите от анкетата сочат, че 67% от хората пазаруват в магазини за хранителни стоки с карта, а плащащите онлайн са 54%. За да отговори на нарастващата тенденция, А1 предлага кредитна карта на своите клиенти. А1 кредитна карта е международна, безконтактна кредитна карта MasterCard, която дава възможност за разплащане в интернет и тегляне на пари от банкомат без такса в цял свят. Повече информация за А1 кредитна карта може да научите на a1.bg. А1 добави новия 24-часов анимационен детски канал Nicktoons към своите TV пакети. Зрителите на Nicktoons могат да се наслаждават на избрана селекция от най-култовите анимации и премиери на детски предавания, продуцирани от Nickelodeon, един от най-популярните детски канали в България.